в следващия етап от състезанието. Сега на старта виждаме двама пилоти, Такис Константарас и Алис Ене, пилоти от Гърция и Румъния. И започва ръна. Виждаме Тойотата как доста добре с флик успява да стартира и на пълна газ през първата зона с доста добър и дълбок транзишън през втората с много скорост на вътрешния тъчен гол. Успява доста добре да изпише трасето по правилната траектория с доста голям ъгъл. Нашият лид. Нека видим сега, имаше ли добро взимане на първата зона. Не. Самото влизане на първа зона беше окей, но не успя да я изпише до край водещия пилот. В същото време Чейса не успя да се задържи на така, да кажем, средна дистанция. И сега един добър квалификационен рън като лид от страна Алис Ене би могъл да я закара напред в топ 4. Με κάνεις, εγώ το πήγα του Ντουμπάι, έχεις απάνω μου, λέω, να πληρώνεις και να ταξιδεύεις, λέω, τι καλύτερο αυτό το κόσμο. Ωραία. Έτσι είναι το εξωτερικό, ρε, η Ελλάδα δεν πληρώνει κάτι τέτοιο. Минават покрай старт финалната права на писта СРС пилотите, виждаме ги от коментаторската кабина и всеки момент ще са на старта на дрифт трасето и ще ги видите на екраните си. Този път с разменени позиции. Алис Ене ще бъде лид, а Такис, нашият лидер в квалификациите, ще бъде Чейс, пилот от Гърция, домакин с доста висока скорост на ентрито. Да видим дали ще може да се задържи зад Алис. Застават на старта. Хай се ведем, както казват нашите румънски колеги. И потеглят. Алис с малко по-бавна скорост не успява да всъщност след темпото точно прави това, което трябваше, да разтегли дистанцията и изписва перфектно първата зона, нещо, което Такис не успя да направи за своя лид рън. След това добре взета втора зона, тъчен гол, добър транзишън, плитък ъгъл, много ъгъл и Чейсът занулява и излиза в тревата, което означава, че в Букурещ сега много хора се радват и Алис Ене продължава напред към топ 4. Интересно е да отбележим, че Алис Ене последните си два батъла
Този срещу Павлин Пенев и този срещу Такис. Тя кара срещу двата най-бързи пилота с най-голяма скорост на ентрито и по цялото трасе и успява да ги победи и двамата, защото тук-що получаваме официален резултат и официално потвърждение на победата и над Такис в този батъл. Виждаме заровената кола в пясъка и сега ще има малко забавяне, докато я извадят, за да продължим следващия трън. А следващият ни рън ще бъде между Петю Радичев и Павел Самара. Всъщност бързо успяват да извадят автомобила от пясъка и се надяваме скоро да започнем с следващия батъл.